днешния ден се навършват 100 години от раждането на капитан Димитър Списаревски. Човекът, който се превърна в символ на родолюбие и героизъм. Човекът, който се нарича, го нарекахме лудата глава, защото показа, че няма по-важно нещо от него, освен любовта към родината. Летецът, който за да защити родината си, се превърна в жива торпила. Дошли сме да покажем, че не сме го забравили, че имаме нужда от него и че се гордеем с неговият подвиг. Дошли сме да изразим нашето уважение и почет към него. За отслужване на кратък молебен давам думата на отец Христо и отец Илия. Благословен е нашия Бог, сега, винаги и във вечните векове. Амин. Внесени от министъра на отбраната, началника на отбраната, кмета на район Искър, Столична община, заместник-председателя на комисия за отбрана от 43-тото Народно събрание, господин Валентин Радев, командването на военно-въздушните сили, военна академия Георги Сойков Раковски, началника на Централното военно окръжие, Съюза на офицерите от резерва Атлантик, Съюза на ветераните от войните и 108-о средно образователно училище Никола Беловеждов. Моля гражданите със свеждане на глава и едноминутно мълчание да почетем паметта на Димитър Списаревски, отдал живота си за защитата на град София.